Добре дошли в защитената местност Шабленско езеро. Шабленското езеро се намира в Североизточна България на 5 км от град Шабла. Общата площ на защитената местност обхваща 5312 декара. Част от територията са и двата крайбрежни лимана – Шабленско езеро и Езерецко езеро. Те са свързани помежду си с канал. На територията на местността са установени 247 вида птици, някои от които са включени в Червената книга на България – списък на застрашените видове в страната. През есенно-зимния сезон тук може да видите световно застрашени видове като тръноопашатата потапница, кадроглав пеликан и малък корморан. Шабленското езеро е желана дестинация за орнитолози, любители на природата, семейни разходки и отмора. Елате и открийте защитената местност Шабленско езеро. Импакт тур. Просто приключение.